И здравейте, приятели! Аз съм Дел и днес ще продължим нашата поредица на това и на Брейнрод. В този епизод ще се опитам да намеря колкото мога повече брейнроди. Може би да взема всички брейнроди. Да, хората вземат едно. Сега ще взема Los Mobius, като в телефонче. Los Mobius, но не е. Не знам защо не е Хелуин. Симпъл си взеки ми дадат ми 4 медика. Брейнрод годове. Да не говорим, става ми супер много. Повече секрети от Брейнрод годове, което е малко нереално. Няма ли съм бренда? Не, защо не се получава? Добре, ще се опитам да скоча отгоре. Трябва да сме тези бутончета също. Не си клетва ги блока, ще съм това също. Да, като се отвори, това ще го играя. Но като се отвори, надявам се да съм успял да взема някакво Брейнрод. В епизод ще се опитам да стигна до Брейнрод 200. Да съм до 200 Брейнрода. Няма да отварям никакви Добре, ще отварям някакви леки блокове, просто Брейнрод код. Аз не съм взел Брейнрод код. Може да отворя. Значи това ми трябва секрет и Брейнрод год леки блок, не само Брейнрод год. Не само секрет, да.
Мери как трябва да се направи. Съм го направил на PlayStation. Не знам как. Много ми е тук. На тези брайроди мисля, че съм взел. Не мога да разбера как не мога да направя. Също нещо, което ще взема тези каркер са хубави. Бе, тук трябваше да го направя. Много тъпо. С малко се отваря това. Тут като ако направя паркурите с каркер каровете, ще взема каркер кар, dos каркер каритос, чачечи и каркер кар комбинейшн, което е доста добре. Взема тези брейнода, ако го направя. Имам чувство, че няма да мога да го направя това. Това не е хубаво. Прекалено далече. Опра. Бе, се върна. Няма смисъл. С малко ще се пусна това за това. Ще чакам с него. Първо ще спитам още един път. И после ще чакам с него. Няма се да успея да стигна до брейнрод 200 този епизод. Взема всеки брейнрод, който мога. Това как не стана? Не мисля, че имам време за последен опит. Добре, направо ще изчакам за това. Безскоро си вкарам Robux в аккаунт, може би. Не, ще не вкарам Robux. Всички умряха само с мен. Добре. Как не умря? Добре. Умря. Тя като го прекна много бързо.
Добре. Тук съм се... Беше съм взел мяу. Да, отиваме пак да пробваме. Защото вече сме минали това. И няма да влизам повече. След ако не разбереш, че има някакъв друг секрет, който не съм взел. Но надявам се да няма. Не мисля, че има някаква тайна с този. Така че му накрая ще го остава. Искам много да завърша тази игра, за да започна Find the Darts. Доста интересно. Добре, последен път се опитвам. Тази направи ли? Не. Няма да му се откажа, просто ще се върна, когато го направя. Добре, хора, направи го най-накрая. Бицикълът Динам, бицикълът е Ринал. Добре, сега отиваме за Каркер Сахур. Това е за Каркер. И на всичките там 4 бенеона, които може да взема. Чувате странични гласове, това са родителите ми, просто преди малко са тук, що се прибраха. И да. Добре, нека. Добре, това не мога да коментирам, което направих тук, що. Бе, не може да съм толкова некадърен. Защо ти хора отварят толкова много то леки блок? Това е нещо, което я трябва да направя. Ако на края на този епизод намеря до 200 бренова, други епизод целият ще е с отваряне. Леки блокове, защото няма са бренони от леки блокове, които не съм взел. Сигурно над 20-30 бренони. Добре, не 30, но 20. Добре, някой път чувствам, че това няма много да направя днеска. И това не е добре. Разбира се, докато снимам, трябва някой да ми пречи. Добре, какво беше това? Добре, хора. Това не знам какво да се... Ама така, че ще взема първо чачечи. Мисля, че така си казваше. Защото е доста полезно. Масите са доста полезни от столовете. Масите са по-големи и по-лесно да скочи върху тях. Днес просто съм много слаб на паркур. Да, май ще има такъв епизод. Който се опитам да... Тоест така пред... Добре, как не мога да направя това? Но просто това ще остава за микрофон там. И в момента ще да направя нещо полезно. Тук.
Завъртат 3 пъти. Тоест 3 различни брейнрода ми се паднат. С бомбинитус. Грабо. Добре, сега ще взема 3. Ще взема 2 нови брейнрода. Мога 3. Бе, това не разбирам как трябва да се направи. Добре, ще се опитам да направя Мексико евента. Плюс Мексико. Давай дали ще стигна, дали. Не го успея да падна. Добре, явно някой друг път. Не мога да снимам на спокойствие. Ти не мога да отворят това. Добре. Ще взема не Матео, Лос Матеос. И Сахур нещо. Да беше, не спомням какво е. Мисля, че е TTT Сахур. Това го направих неочаквано добре. Добре, ще взема Лос Матеос, защото е много лесно. Защо? Да, но не да са. Ще минавам подред. Искам да взема много гарама Армадундунг. Това е нещо доста трудно обаче. Бе, надявам се този път да го направя това. Бе, вземахме Ласахур комбинацион. Което е доста добре. Добре, сега това трябва да направя. 4 бутона. Знам къде са. Поне 3 от тях. И мисля, четвърти също знам къде е. Те не мисля, че са много далеч един от друг. Само въпросът е някой да не ги цъкне. И затова мисля да направя private сервер.
ако няма смисъл, защото след малко брейноди, не малко, 70 брейнода почти ми остават. Ще трябва да го взема. Банана обаче не знам как... Сетих се. Къде беше обаче този бутонето? Банана е ето там. И да. Как може да съм толкова слаб? Някой да ми обясни как може да съм толкова слаб на тази игра. Как може да съм толкова слаб на паркур? Намерил доста брейноди. Но те са лесни, остават ми само трудните. И т.е. ми остават повече късметлийски брейноди. Са от леки блокове. Не съм правил толкова много леки блокове. Да помогна на това момиче. И всъщност беше чекам това свърши. Ще го почна аз. Той лес в момента много искам Гарама на Дунгдунг. Взех Гарама на Дунгдунг. Мале, не мога повярвам. Не е толкова трудно. Даже направих доста грешки и пак го взех. Но съм много щастлив, че взех едно от най-редките секрети. Гарама на Дунгдунг. Appears, open a secret, open admin equipment, appears through the tunnel, tic-tac, find the code for the small room, open a secret lucky block hidden on the map. Добре, има брейноди, доста брейноди, които се показват през тунели. Добре, този би трябвало да го взема някъде от тук. Трябва да го взема от тук. Добре. Да никой за мен. Добре, мисля, че имам нищо повече вземам там, така че... Добре, да видим още какво ми остава направо.
Тук взех всичко без това. Това трябва да се светне, но обаче не знам как. Добре. Танк, киле танк. Добре, взех бронерода, който исках. В момента сме на 178, което е доста добре. Почти съм достигнал големия акаунт, но там съм си взел някои повече бронероди, като тези там Каркеркар Куркур и Каркеркар Combination, които ще ги вземем. Но сега имам по-важни неща. Ако някой натисне Мексико, това не стане Мексико, ще бъде много добре. Сега се опитам да взема този бронерод. Защото него не съм го взел. Бе, интересно ми е в тази стая, къде трябва да влеза. Не взема този октопод горе. И да взема това. Ще е добре. Този не бе забелязал, че е там. Беше се пробвам, за това само искам да видя съм взел. Добре, не съм ги взел. Това как трябваше да се кача? Тук трябва. Бе, това ще е трудно. Скачам така, няма... Защо съм го последвал? Дори не съм го последвал. Дани от Анди Студио. О, това ще бъде много трудно. Днес просто не мога да играя. Май е просто честно мога да играя. Ако не ми лага, ще е добре. Добре, виждам този бутон. Обаче този бутон какво трябва да прави? Има и още един такъв в така базата. Също не знам какво прави. Бре, не мога просто да скача на това дърво. Но пък не мога да скача на него. Бре, това е просто то е лесно. Но... то е някакви глупости. Това ще бъде по-дълго от миналото. Защо ми лагва толкова много? Бе, съм на 182 бронерода. Почти съм... толкова за малко беше. И не спира да ми лага и това не ми харесва. В принцип не ми лага. Така че извинявам се, залагам просто... не знам какво да набавя телефон и игра се пак. Така че то се очаква. С нея последен модел някакъв
Не съм играл на последния новия телефон. Но може много по-добре. Добре, взехме стоп. Какво прави този бутон? Мисля, че... Добре, да беше другия такъв бутон. Мисля, че в тази базата. Мисля също. Не. В коя база не е в тази, защото не знам, че беше лесно откриване. Коя база? Само в тази. Значи било в тази. Бре, къде беше този бутон? Имаше бутон. Може да се натисне. Не е способен. Дали не беше тук? Да. Се види дали този бутон там е пуснат. Ако не прави това тия бутони, не знам какво правят. Ако някой може да ми каже в коментарите, ще бъде много добре. Ако някой изобщо играе тази игра. Може би трябва да намеря други такива бутони. Добре, явно трябва да намеря други такива брейнови. Че там се крие Лос Примус. Не знам дали изобщо тези бутони са за тук, така че... Не, Лос Примус, това е... Не, Лос Примус, Grabs Music. Papers. Може би до някъде разбрах как. Ще трябва да намеря някъде хартия. Къде може да има хартия? Един бог знае. Thinking. Тази игра е по-трудно, колкото си мислех. Мисля, че просто обикаля ще ми разбере, но не, тя е буквално хардкор. Добре. Това не съм взема. Трябваше да падна, че да го взема. Не се опитвам да се кача от тук. Иначе хартия, къде съм виждал хартия? Никъде не съм виждал хартия. Вау, успя да се кача. Джоб, сахур. Би трябва да бъде толкова трудно.
И може би, не знам. Бе, никой да. Добре, ще разгледам за хартия. Хартия може да има навсякъде по принцип. Добре, готлеки блок. Добре, хартия, може би този на хартия. Next question. Already got plus 6, 7. Къде може да има хартия? Навсякъде може да има хартия. Не знам къде може да има хартия. I haven't... Бе, това е хартия. Обаче дали говори за такава хартия? Наричате пат кепат. Бе, намерих приемат, който не съм намирал. Добре. Консулто. Бе, тук имаме яйце. Яйце вече съм го... И по-май. Не се ги случи. Да, това бъде с хартия. Все още никаква идея къде може да намеря хартия. Може би при Los No Mejos Cositos, не. Не Los No Mejos Cositos, а Los Pocos Cositos. Бе, тук хартия, не мисля, че има никъде хартия тук. Има доста трудни бренди, които не съм взел все още. Има и някои лесни, които не съм взел. Са най-лесни, но друг епизод си подготвя всички кодове и начини да взема бренди.
И ще взема всеки един брейнрод. Мисля офлайн да събера няколко брейнрод от леки блокове. За да не трябва да чакате. За да може да направя последния епизод. Ще събера всички брейнроди от леки блокове. При балерина че починала няма как, няма нещо. Нали? О, виждам хартия. Добре, видях къде е тази хартия. Къде трябва да отида? Би трябва да мисля, че хартия, но място, където не съм ходил, така че ще има много брейнрод. Това е. Джоб. Добре. Я да разгледам. Това е Be Humble with NPC. О, добре, това трябва да го направя. Лапакам. Добре. Лека са бурдата. Open attack леки блок. Да. Open attack леки блок. Do parkour. Open admin леки блок. Complete the most impossible recording history hidden on the map. Добре. Това знам къде е. Мексико, добре, това. Open admin леки блок. Open admin леки блок, да. Hyper да тунел. Open secret. Тик-так. Часовник трябва да намеря, предполагам. Часовник. Не мисля, че съм виждал някъде часовник. И остават повече брейнроди, които се падат по пътя. Докато чака. Поне секрети. Брейнрод готове. Добре, какво искам да ми правя? Добре, отивам да се опитам да направя това с масата поне. Мисля 50 минути да е този епизод, не повече. И обаче ще съм доста подготвен, ще намеря това как се отваря. Добре, чичи. Ето го. Голяма ми цел е секретите поне. Не много искам секрети, всички секрети да взема. Време обаче. Be humble with the NPC. Добре, това не знам, защо не съм го направил. Сега просто трябва да съм спокоен. Не толкова трудно на PlayStation го направих. Може да взема Los Carcaritos.
пък часовник, никаква идея къде трябва да намеря. Лос комбинациона се знам също къде да го намеря. Просто е много трудно. Не знам дали някой също ще мога да направя, ще се опитам. Защото последния епизод ще бъде адски ад. Защо не скочи? Не може да се респаун. Добре, до селата на админа, т.е. до неделя на админа ще играя. Там 100% ще вземем някой добър. Тогава ще има и късмет. Ако успея, тогава да взема OG. Ще гостим самия админ бюс. Ще играя събота, ще играя на стил брейн от админ бюс, но не на този аккаунт. Пишете, ако искате да почна да играя. Да снимам на стил брейн от. Правейки различни чаленджи. Като имам право да играя на админ бюзове. Добре, поне вземахме Каркер Сахур и вече сме официално на същото развитие, като на PlayStation, като съм играл доста повече. Добре, мисля като до края на епизода да повъртим малко Лики Бог. Добре. Така и така съм тук. Нека да въртим този. Искам много да взема Secret Лики Бог. Като 1% шанс. Също ще ходя при Бринер от God Лики Блоковете, защото там доста Лики Блока. Там не съм взел нищо. Това съм само един Бринер от. Други епизод мисля съм нафармил. Съм взел всичко от спуки Лики Блоковете поне. Сами най-важни. Добре, 2 минути ще повърта. Клевът поне рядък. Но едно време, от което е достатъчно добре. Може би беше безплатно лък. Поне 2 лъка или да намираш почнати на мапа, ще е много добре. Защото наистина е доста трудно да вземеш природите. Добре, вече сме намерили 3 от тях. Може би ще чакам този 5%. И ще приключваме. Добре. Не ще го правя. Добре. Има смисъл да започнем. Само ще проверя последно. Добре, няма нищо. Добре, хора, тук ще приключвам този епизод. Надявам се ви харесва. Ако е така, абонирайте се канала и харесате видеото. Бай-бай и до следващия път.